Добър ден на всички! Аз съм Наталия Савов, коуч, ментор и консултант по личностно развитие и с мен в студиото е Надя Христова. Добре дошла в Любовта като избор. Благодаря ти, че съм твой гост в твоя подкаст Любовта като избор. За мен е чест да бъда тук и да мога да дам нещо на твоята аудитория, защото вярвам, че всеки ще си вземе нещо от нашия подкаст. Това със сигурност Надя Николаева е холистичен терапевт, занимава се също така с фаншуи. Освен това, скоро ще бъде, съвсем скоро, здравен холистичен терапевт, който ще бъде сертифициран в швейцарската школа на Рюдига Далке. Изобщо тя има много сертификати, много специалности. Нека тя сама да разкаже за това. Надя, разкажи за себе си малко повече. Благодаря ти за тази възможност. Моят път започна с това да се грижа за хората, така ще кажа. Започна като студент в Германия. Завършила съм първо масаж и балнеотерапия, след това физиотерапия и всъщност много в конвенционалната медицина. Имах удоволствието там да работя в болници, в санаториум. И всъщност една моя колежка, когато работехме в интензивното, някак си ме насочи към това, че освен конвенционалната медицина, има и нещо друго. Тя постоянно ми казваше да си говоря с пациентите, когато те са в кома. И ми казваше, ти ще видиш, когато отворят очи, те ще се познават. Аз не я разбирах, докато нямах едно много дълбоко преживяване с един мъж, който беше имал тежка катастрофа с мотор. Беше загубил крайници и той беше много дълго време в кома. И аз реших да си говоря с него всеки ден. И когато той се събуди, всъщност той все едно ме познаваше. Той се чувстваше свързан с мен, а не с останалите колеги. Беше много интересно. Тогава реших да търся и да разбера всъщност какво се случва с душата. След това много близък мой човек изпадна в кома, посъветвах мама и тя да действа по същия начин и видях, че това работи. И реших да започна да изучавам източни култури, ам, да разбера какво е всъщност, какво се случва вътре в нас. И така разширих знанията си, започнах да изучавам йога, различни холистични практики за лечение, част от китайската медицина, аюрведата. Въобще всичко ме интересуваше, което може да ми даде отговор на моите въпроси. Рюдигер Далки е също влезна в моя живот още преди да стана негова ученичка и видях, че всъщност живота е много повече, много отвъд това, което ние виждаме. И че за да сме здрави, всичко е важно. Физическото тяло, но и всичко това, което ни заобикаля. И така стана една, понякога си казвам, мешаница, но всъщност тази цялата мешаница прави едно голямо ядро, което лекува. И преди няколко години преживях много така тежък период в живота ми и трябваше да разбера, че съм жена, не мъж, и че съм се родила в женско тяло. И трябва да го приема, защото не можех да го приема и да го ползвам като мой ресурс, за да преминавам с лекота. Много дълъг път беше. Миналата година завърших и школа за фасилитатор на женски кръгове. И така виждаш колко всъщност последните 20 години, точно 20 години, откакто започна моя професионален път, съм минала през какво ли не. От конвенционалното до това, нещо, което пропуснах да ти кажа, според мен много важно. Всъщност владея една техника и в нея съм сертифицирана също в Швейцария аурохирургия, където работя с скалпел, зашивам, режа, махам, какво ли още не. Това е, мисля, че съм единствения аурохирург в България. Така че, да.
Това съм аз с няколко думи и изречения. Изключително интересно. Би ли разказала какъв е пътят на твоята лична трансформация? Как ти достигна до това, което си в момента? Женски холистичен терапевт. С всички тези инструменти, разбира се. А, Когато през 2011 година се завърнах да живея в България, всъщност беше един много преломен момент за мен. Върнах се да живея в България, запознах се с мъж, влезнах в много токсични отношения, но пък той ми помогна да се върна в България, за което съм му много благодарна. И през същата тази година аз загубих баща си. А, и се чувствах много изгубена, объркана и си седях в тези токсични отношения. Няма да влизам много надълбоко, само ще кажа, че съм живяла с мъж, който е зависим към наркотици. Оттам нататък всеки е гледал филми и може да си представи колко ми е било трудно. Трябваше да се справям с това да работя, да изкарвам пари, да съм винаги налична, да се грижа за дома. Всъщност бях наистина в една мъжка роля. Спомням си как, пробвайки да излезна от това блато, нали, аз учих, четях книги, ходех на семинари, но, знаеш, нищо не прилагах от наученото. То просто се трупаше като знание и аз нищо не прилагах и си седях така и си казвах, ми то много хубаво, ама на практика няма как да се случи. Наистина, буквално. И това го чувам и в работата си в момента с моите клиенти. Много е трудно да кажеш, окей, всичко научено ще го приложа за мен, не за другите, за мен. Аз го уча всъщност и през 2017 година, 6 години по-късно, на ръба на изтощението, щупен крак, болна жлъчка. Въобще наистина бях физически пред разпад. Си казах, или, или променя живота си, или край. Аз бях наясно, че тялото ми няма да се справи. И си тръгнах и поех пътя си. Вярвайки, че ще срещна любовта, че ще срещна мъж, който ще ме подкрепя в това да бъда жена и че живота е красив. М, Тогава всъщност преместих се в жилището си сама. За първи път в живота ми оставам сама. Без мама, без тати, без партньор в живота. Изплашена, но си казах, окей, аз сега си подреждам жилището по всичко, което съм учила, за да си привлеча партньор. Цветовете въобще наистина почнах да прилагам, защото вече бях сама. И почнах да прилагам всичко това, което съм научила. И те изведнъж почнаха да се подреждат нещата. Много беше интересно. И си казвам, всичко това работи, бе. Нали, и фъншуито, и за здравето, а, и тук сега ще спомена, не знам дали имам право, но ще спомена, прочетах там няколко книжки на Наталия Кобилкина, преслушах няколко курса, бях голямо отрицание за всякакви такива коучове. Си казвах, те, нали, много лесно им да говорят. И реших да почна да тествам всички тия техники, практики. А, Прочетах една книга Изворът на женската сила от Лариса Ренар. След това си взех други нейни книги и почнах да прилагам. Видях, че става. И че всъщност, след като ги пише тия неща по дебелите книги, се говорят в семинарите, ние просто трябва да тестваме. Това е като с новата храна. Не знаеш дали я харесваш, докато не си опитал. И така почнах да си позволявам да живея. Изведнъж нещата се случиха. Почнах да работя по-малко, да изкарвам повече пари. Нали, много, много интересно почнаха вселенските закони наистина да работят за мен. И но не е лесно да направиш крачката. Но много е важно от теорията да се стигне до практиката и до приложението. Абсолютно, абсолютно. Познавам много хора от семинарите, с които ходиме по 10 години вече заедно на всички семинари и им казвам, но толкова много инструменти имаш, моля те, прилагай ги.
Имам приятелки, които ходят нон-стоп на семинари. Те са всеки уикенд. Но не прилагат. Я казвам, не е това само да го трупаш знанието. Прилагай го, живей го. Той е инструмент. Той е рецептата за един красив живот. И така през 2020, когато ни затвориха, ти поне знаеш, в Германия е било още по-брутално, когато ни затвориха и всъщност аз до тогава правех само масажи. Наистина много съм добра. Обаче, защо започвам това? Затвориха ме и аз си казах, аз може би никога няма да мога да докосна повече човек да правя масаж. Ние не знаехме какво ще се случи. Нали, ако се върнем, той е много, много скоро беше, преди 4 години и всъщност си пожелах да мога да работя от всяка точка на Земята. Не си представих как ще стане. Ам, да мога да работя от всяка точка на Земята, да достигам до много хора и да не е нужно да правя масажи или раздвижване или някакъв вид рехабилитация. И тогава се появи 2022 се появи обучението на Рюдигер Далке. Всъщност, ние трябва да следваме стъпките, знаците, които ни дава живота и той няма как да не е красив. Разбира се, има плюс и минус. Но той, според мен, е този плюс и минус, за да тръгнем пак в правилната посока. Нали, ако изпуснем пътя, понякога се случва нещо, което да ни намести, да ни покаже, бе, пътя е на тук, направо, не е надясно или наляво. Давай си. Нали, да не си помислят сега хората, че само всичко е цветя и рози. Понякога и усещаме и бодличките на розите, но те са за да ни наместят. Поне това виждам аз в живота. Аз имам няколко въпроса, които задавам на всички мои гости. Ще ми позволиш ли да те попитам какви уроци за любовта си научила от най-близките си хора? Ам, любовта. Мога да кажа, че партньора в живота ми ме научи всъщност какво е любов. Това да си до някой безусловно, без да го оценяваш какъв е, какво има и какво няма. Да го приемаш на 100% такъв какъвто е. Защото да обичаш някой е да го приемаш. Това ме научи той. Дали любовта е към партньора, към майката, към бащата, към най-добрата приятелка? Това е да приемаш някой безусловно. Това е безусловната любов. Няма значение той какъв е. Добър, лош, образован, необразован. Ти го обичаш такъв какъвто е. И това наистина ме научи, може би чрез него го осъзнах, ме научи моя партньор. А, От баща си съм усещала много любовта. Там много съм я усещала, но може би, не знам, на много от бащите не са го казвали преди. Не знам дали се сблъскала с това, но примерно мой баща не беше от някой, който отказва: Надя, обичам те. Но той го показваше. Показваше любовта си към мен, към майка ми. Но човека, който ме научи на любов, е наистина моя партньор, за което съм много благодарна, защото това също в книгите го четем. Любовта лекува, любовта прави всичко. Наистина е така, но трябва да го осъзнаем. Това е ключовата дума — осъзнаване. Вярваш ли, че езикът на любовта е универсален? Ти си живяла и в Германия, живееш и в България, изобщо имаш този международен опит. Да, аз съм живяла и в Белгия, майка ми живее във Франция, така че наистина имам една съвкупност от преживявания. Езика на любовта е универсален. Навсякъде. Просто всяка душа го изразява по различен начин. Ти изразяваш любовта по един начин, нали, като човек, аз го изразявам по друг начин.
А, но любовта е любов. И тя е точно тази безусловната. Защото без един човек да ти говори, ти усещаш той дали те обича или не те обича. Не е нужно както казах, баща ми не ми е казвал: Надя, обичам те, но аз знаех, че той ме обича. Тя се усеща, тя е израз на душата, любовта за мен. Нещо много по-висше от това да кажеш: обичам те. Аз обичам всеки един човек на тази земя. И теб обичам, и всеки един, но обичам те не е любов. Поне за мен не е любов. Любовта е нещо много по-висше. То наистина усещане между две души. Не знам дали се изразих и дали достигна до теб, но това е за мен любовта. Усещала съм я от различни хора, мъже, жени, приятели, колеги, без да са го казвали, и то без значение на какъв език. Съпруга на майка ми, а втори съпруг французин. Усещала съм любовта от него като баща към дъщеря. Нищо, че той не е бил моя физически баща. Много, много красиво нещо е любовта. Може би най-красивата емоция на душата. Това Всяка е, душа заслужава да я усеща ежедневно. това е избора ни всеки ден, любовта като избор и любовта като енергия. Мисля, че имаше и този момент в твоето изказване, че любовта се усеща и като едно енергийно поле, като една енергия, в която ние живеем. Ето ще взема Ванга. Тя никога не е казвала на мен или на теб, поне на мен, на теб може да е казвала: обичам те или изпитвам любов към теб. Но всеки един българин знае, че тя изпитва любов към всички българи, към всички братя и сестри. Или Петър Дънов. Нали? А, Това са хора, излъчващи любов. Нали, дори да ги познаваме само от снимките в момента и от спомените, те излъчват любов към света. Кои са според теб, Надя, най-големите митове за любовта, които пречат на хората да изградят, да създадат хармонични отношения? Нормата. Според мен нормата ни вкарва в това как трябва да изглежда любовта или как трябва да изглеждат едни щастливи отношения. Ако говориме като... Защото когато кажем любов, в повечето случаи се виждат партньор. Мъж и жена, нали, веднага семейство, деца и така. Нали, за повечето хора любовта е любовния филм, любовния роман. Не трябва да се вкарваме в норма и да вярваме, че това е единствения начин, по който ние можем да усетим любов, който ни е предложен. Да се доверим, а не да го търсим. Любовта е навсякъде. Не да търсим преживяване, за да усетим любовта. Нали, като по филмите, или като в... защото всеки човек в нашия живот ще изрази по различен начин и не може би по този, по който ние сме учени или по който ще учим децата си. Способен ли е според теб всеки човек да обича? Да. Ако остави душата си да го води, а не контрола и нормата. Защото ние искаме да сме перфектни. Още повече в днешно време, когато имаме такъв ресурс на това да виждаме какво се случва, то също е под някаква форма филтрирано. Трябва да си позволим да чувстваме. Позволим ли си да чувстваме, няма как да не се случи. Кое е по-важно? Човек да умее да обича или да умее да приема любов? Няма по-важно. Те са взаимосвързани, според мен. Ако ти не умееш да приемаш, няма как да обичаш. Според мен това е едно. И тук наистина съм абсолютно уверена в това.
Ти работиш с енергии, работиш с енергийно пречистване. Това е твоята страст с пречистване на чакрите. Искам да ти задам и такъв въпрос за фъншуи. Каква е ролята на фъншуи в нашия живот и в любовта като избор? А, Фъншуй е инструмент. А, Всъщност, фъншуй ни дава много инструменти. Фъншуй е за обикалящата ни среда, интериор-екстериор. А, и с фъншуй, ако искаме, можем дори да привлечем любов в живота си. Защото фъншуй ни дава възможност на активации, които ние можем да направим в дома, в офиса, в вилата си, които да привлечат любов. А, Партньор дори. Нали, защото тук любовта казахме, че е всичко, но да привлечем партньор може много лесно с активация да го направим, примерно активация в спалнята и да си привлечем. Те са наистина дребни неща, които може да направим, за да привлечем партньор в нашия живот. Изчислява се, защото всеки си има лично число. Има общо 9 числа, гуа се казват в фъншуй. И когато аз знам твоето лично число и примерно ти идваш и казваш, искам да привлеча пари, любов, нова къща, какво мога да направя? Аз ти казвам, окей, ще направим една активация и с нея ще можеш по-лесно да привлечеш това, което искаш. Примерно за любов. Всички сме виждали в китайските магазини едни нефритени поставчици с две патенца или лебедчета отгоре розови. Почти всички сме ги виждали, дори едно такова символче, поставено на правилното място, може да ни привлече любов в живота. Сърца, свещи, картини, символите всъщност са нашите активации. И поставени на правилно място, те може да ни донесат много. И разбира се, има и разрушителни активации. Така че, когато се задълбочиме в това, е много важно да знаем какво искам да постигнем и какво е важно за нас. А имаш ли някакъв трик, който да ни споделиш, примерно, за да привлечем повече изобилие в живота си, изобилие на любов? Нещо, което нашите зрители могат да направят тук и сега. И тук и сега, примерно като активация, може да използват розов кварц. Да са заобиколени с розов кварц, да носят розов кварц, да имат на различни места розов кварц. А нещо, което е много важно за да привлечем любов, е всъщност нашата сърдечна чакра да е отворена. И много лесно, а сега само ще се завъртя, за съжаление не ми е тук, но един спрей розова вода, просто ежедневно да напръскваме нашата аура, нашето енергийно поле с този спрей розова вода. По този начин ние лекуваме нашата сърдечна чакра и си позволяваме да влезне повече любов в нашия живот. Роза Дамасцена, пак ето България колко е богата, колко много ресурс ни дава. Роза Дамасцена е енергийно най-силната роза. Тя има много силна вибрация и то да лекува точно сърцето, да дава любов. Ако искате повече любов в живота си, използвайте роза и то роза дамасцена, защото наистина това е едно цвете, което носи много магия в себе си и което може да направи нашия живот по-красив и да внесе повече любов в него. Много интересно. А би ли разказала как водиш женски кръгове, как избра точно този тип помощ, подкрепа на женската енергия? Аз се записах като така малко на майтап на този обучителен курс за фасилитатор на женски кръгове и то пак търсейки трансформация за мен. Тогава аз копнех да стана майка. Много исках и знаех, че нещо в мен като жена липсва, че нещо трябва да променя аз. М, а, че не може медицината да ми помогне, аз трябва да си помогна. Мина ми така
скролвайки в интернет, мина ми за тази школа и аз се записах на секундата. Просто толкова силен импулс получих. Не знаех какво точно ще се случва. Но влизайки там, все едно влизах в едно пространство, в което винаги съм била. Много е интересно. Сигурна съм, че сте присъствали, че си влизала на место, на което знаеш, че си била някога, не в този живот, но се чувстваш у дома. Така се чувствах аз в школата. И всъщност те ми показаха как аз мога цялото знание, което имам в годините, което съм събрала, което съм научила, как мога да предам на жените, за да направят те живота си по-красив и да се научат как да живеят през женската енергия като ресурс. Защото наш живота ни прави много мъжки в това да сме супер стрикни, супер последователни, да следваме графици, да постигаме определени неща. Живота е много мъжки в момента. И ние, за да се чувстваме успешни, взимаме този модел. Аз като човек, който е живял в Германия, съм научена да бъда робот. Да съм супер стрикна. Това трябва да не паркирам колата върху бялата лента, защото ако я паркирам, веднага ще има фиш. Нали, такива много финни неща всъщност те вкарват много в това да бъдеш, аз да изразявам малко грубо, да бъдеш робот. Ам, че всъщност трябва да действам като жена, да си позволя да бъда разпиляна, да казвам, че в момента нямам енергия и че имам нужда да си почина и че съм в цикъл и че това, че аз съм в цикъл, означава, че аз имам нужда да се свържа с себе си и да си почина. Нещо, което преди изпивах няколко хапчета и отивам на работа. Аз съм на работа, как ще си позволя да бъда слаба? Да поискам помощ от мъж. И въобще такива едни много дребни неща, които на нас са ни наложени малко няма мъжка, няма женска работа. Ама все още само ние жените раждаме децата, нали? Значи има мъжка-женска работа. И започнах да живея през този принцип и да искам да го споделям. В школата ни беше обяснено много достъпно, така че да разберем всъщност как функционира енергията. Защо нещата, живейки като жена през женската енергия, се случват много по-лесно. Дори манифестирането. И то на материални неща. Дали ще е кола, дали ще е жилище, дали ще е по-хубава работа, по-скъпа почивка. Когато го правиш през женската си енергия, всъщност става много по-лесно. Защото ние го носиме в себе си. И почнах пак, като в началото да си прилагам наученото. Дори една приятелка така ми се смеше, казваше много си хитра и каза ми, не, Кате, не съм хитра, просто така е по-лесно. Нали, трябва да преминаваме с лекота през живота. И така с женските кръгове почнах да го споделям и онлайн женски кръгове правя, защото реших да не се ограничавам, а да достигам до повече жени. Ето ти си в Германия, аз съм тук, можеш да се включиш в един женски кръг и да получиш знание от мен, което да прилагаш, без да има нужда да си физически налична в България. Прави и на живо. Сега в момента по-малко, тъй като дъщеричката ми е още малка и съботите, неделите и вечерите са за нея и за семейството. И така. И всъщност тази школа ми даде и нея. Аз се записах на школата и 2 месеца по-късно бях бременна, така че пожелавам на всяка жена да намери връзката със себе си и да живее живота си наистина през женската енергия. Това е изключително ценно. Имаш ли някакви препоръки, които биха помогнали на жените да осъзнаят, че са влезли повече в мъжката енергия и да обърнат поглед към себе си и наистина да работят за тази женска енергия? Какво би могло да помогне тук и сега? Да пуснем контрола и да се доверим. Защото ако сега попитаме 10 жени, най-вероятно 9 от тях, в най-добрия случай, най-вероятно дори 10, са свръхконтролиращи и нямат доверие към живота.
И наистина го казвам, защото съм работила с много хора. Ам, и наистина е така. Много сме контролиращи в всичко, в партньорските взаимоотношения, в децата, в приятелствата си. Всичко е премислено и забравили сме да усещаме. А там е нашата сила. Имаме три женски чакри. Втора чакра, където се намира нашата матка, където се ражда живота. Сърдечната чакра. Сърдечната чакра са и ръцете. Те са продължение на сърцето, така да го приемем. И третото око, шестата чакра. Ако ние живеем през тези три чакри, с енергията, която те носят, всичко ще е перфектно. Разбира се, ние сме 70% женска енергия и 30% мъжка. Това не трябва да го забравяме, защото иначе ще е абсолютен безпорядък. Но излекувайки тези три чакри и работейки и с всяка тяхна тема, става лесно. Розова вода. Използвайте розова вода. Просто не можете да си представите колко ще промени тя живота. Ако в началото миризмата, и тук го казвам, е много тежка, защото има много хора, които казват, много ми е тежка тази миризма на роза дамасцена, направо много има да се лекува сърдечната чакра. И при мъже, и при жени, защото при мъжете също трябва да работи женската енергия и мъжката енергия. Нали? Роза дамасцена, ето един хак, който ви давам, отивате, купувате си спрейове с розова вода и пръскате. Пръскайте всичко около вас. Уникално е. И едновременно се лекуваме без да осъзнаваме. Лекуваме душата. Говорим си с теб да живеем през женската енергия и може би тук е на време да те попитам и как поддържаш ти твоята интуиция и женската си енергия, изобщо как ти направи тази трансформация? Какво ти помогна да, да усетиш, да осъзнаеш и да влезеш в женската си енергия? А, Почувствах себе си. Тук Далки много ми е помогнал, защото в неговото обучение ние минаваме през много медитации, които всъщност са много дълбоко свързване и с физическото тяло, и с душата. А, Много психосоматика и когато разберем, всъщност аз разбрах какво блокирам в себе си, какво трябва да пусна, свръхконтрола беше при мен, който всъщност блокираше всичко на ниво втора чакра и то не му позволява да отиде нагоре. Това е интуиция, като аз съм спряла енергията си ниско-долу. А, Наистина да, да присъстваме във всеки един момент, съзнателно. Защото ние не присъстваме съзнателно и когато нямаме чувство, когато нямаме присъствие, всъщност ние преживяваме, но дори не живеем нито в мъжка, нито в женска, ние живеем малко така, като конска паци. Присъствие, осъзнатост, свързаност са нещата, които ще ни помагат да живеем като жени през женската си енергия, на мъжете да живеят през тяхната мъжка енергия. Ам, Също нещо много важно, което аз преди отричах, това, че жената трябва да се грижи за мъжа, а мъжа да се грижи за жената. И то всеки мъж е щастлив, когато се прибере и в къщи ухае, на чисто, сготвено и подредено. И тогава един мъж ще позволи на жената също да бъде жена, защото той ще е обгрижен и той ще обгрижи нея. Ние с моя партньор много си говорим за мъжка и женска енергия. Израснахме заедно през това. А, Много е важно да разбираме защо правим нещата. Защо сега аз трябва да бъда и домакиня, и любовница, и кралица, и момиченце? Нали всички тези архетипи, за които се говори. Ние не можем да бъдем само кралици и само любовници. За да има баланс и да можем да черпим ресурса на всички тези женски стихи, трябва да се научим да ги използваме.
по правилния начин. И там е баланса във всичко. Не трябва да се отива в крайност. В нищо няма крайност. И другото, последно най-важно нещо е да разберем, че ние сме циклични същества, жените. И че днес аз мога да съм в супер енергия и да си говоря с тебе 3 часа, но утре може да нямам тази енергия, защото, примерно, аз съм в моя цикъл и нямам никаква енергия и да не мога да говоря и 10 минути с теб. И това е окей. И това трябва да го приемем. Че ние жените сме циклични същества и че всичко е приливи и отливи. И да използваме всеки етап от нашата цикличност в наша полза. Когато сме в овулация, тогава можем да преобърнем света и кипим от идеи. Тогава пишем идеите, създаваме нови проекти. Но когато сме в нашата зима или в нашия цикъл, нищо не можем да правим и го приемаме. Стъпваме 5 крачки, 10 назад, сгушваме се, лягаме и се грижим за нашата женска енергия. Грижа, любов и приемане. Любов, може би, трябва да започне наистина с любовта. С любовта към това да съм жена. Много добре звучи. Какво би казал за интуицията? Как можем да изградим, да култивираме своята интуиция, да имаме по-голямо доверие в нашата интуиция? Ние трябва, ти го казаш, да й се доверяваме. Просто да й се доверяваме. А, защото много често си казвам, знаех си, бе. Интуицията ми го каза, знае си го, що го направих по другия начин. Просто като го почувстваш, не се съмнявай в него. Действай. И то с елементарни неща. Минавам по край витрината, виждам красива рокля, представям си се вече облечена. Сега да я взема ли да не я взема? Ама след като съм се видяла вече облечена, разбира се, че ще си я взема. Ако просто ми е харесала и я свързвам с теб, си казвам, каква хубава рокля, нали? Но тя не е за мен. Но видя ли се облечена, взимам я. Понякога ни канят, обажда ни се приятелка и ни казва, тази вечер ще ходиме в еди кое си заведение, искаш да дойдеш с нас. И ти си казваш, не, няма, ще откажа. И 10 минути по-късно ти се обажда другата приятелка, която те кани на много по-хубаво събитие. Ти си казваш, вау, ето защо отказах. Защото съм знаела, че има нещо по-добро за мен, което ще ми е по-интересно, ще ми даде повече. Интуицията ни помага да взимаме правилните избори в живота. А ние жените сме много, много силни в това. Не знам дали имаш партньор, но на мен ми се случва много често моят партньор да се прибере и да каже това така, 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 нали, нова сделка, но аз му казвам не, стъпи назад, това не е за теб. И той казва, ма как така не е за мене? Казвам, не го усещам, не е твоето. Той казва, не, ще го направя и почти винаги се случва, връща се и казва се, беше права. А, и наистина е важно да я слушаме, да я казваме, да споделяме с близките си, когато усещаме, че нещо не е за тях. За това ни е дадено на нас жените да имаме толкова силна интуиция. Ние защитаваме, грижиме се, майки орлици, нали, грижиме се за гнездото. Това всичко може да се случва с много повече лекота, работейки за нашето трето око. Много лесна техника. Особено ако се съмняваш дали сега това е през ума, през интуицията, през контрола. Тук, където е нашето трето око, просто си почукваме 6 пъти. Е така лекичко. Аз казвам да изтупаме шестата чакра. Наистина е така много лекичко. Може дори ако си с някой, все едно се докосваш нещо да се почесваш, правиш го 6 пъти. И изведнъж усещаме как тук почва с едно да се движи енергия и казвам сега, окей, правя го или не го правя. Тук може да се вкара и хо'опоноpono техниката, но за да не го задълбочаваме много, наистина това много лесно може да помогне.
Много Много, интересен много. метод. Но не случайно ние жените сме вещици, нали? Ние сме тези магиосниците, които работят с невидимото, с енергията, с тарокартите, с магията. Вещиците, кои са жените. Ние имаме тази сила. И не трябва да бягаме от нея. Малко така ни е дадено, нали, като нещо лошо някой, който се занимава с карти или с някакви минерали, кристали, нали. Аз много се кефя, като ми кажат, че съм вещица. Защото всъщност това е нещо, което ние носиме, знание, което носиме с преражданията си. Ние го знаем. Понякога се чудим откъде, ама то си е в нас. Ние с теб си говорихме за това, че твоята истинска страст, това е знанието и терапията, свързана с чакрите и с енергийното пречистване. Би ли разказала нещо повече за това? Енергийното пречистване шаманско енергийно пречистване започнах преди 13 години и видях, че дори това само да прекадим дома си и да сложим някакви такива пръчици, тамянче, може да промени супер много. Бях много скептична, но почнах да го прилагам, видях, че много работи. След това изкарах един курс за чакри и си викам, добре, ако аз свържа чакрите, нашите енергийни полета, с това знание за чистенето, какво ли ще се случи? И почнах да си тествам на мене, на партньора ми, на свекърва ми, на майка ми, нали, на хора в обкръжението, да видя какво ще стане сега. Какво се случва аз като работя с тяхната енергия, разбира се, с тяхно позволение. Нали, някой да не си помисли, че ровя на някой в енергията. И видях, че когато примерно, дори, защото аз почнах първо да прилагам на себе си, блокирала съм се, боли ме гърлото, нещо. И казвам, добре, сега ще си хвана Пало Сантото и ще си прекадя моята пета чакра. И прекаждайки си моята пета чакра, аз усещам, че получавам се едно сигнали. Бе, Надя, що си премълча това? Или що преглъщаш тази емоция за пореден път? Пусни я. Всъщност почнах да си чистя ежедневно чакрите с едно е такова дръвче Пало Санто. Видях, че всичко се променя. Казвам, добре, сега ще го тествам в такава посока, по този начин. И тогава се роди моята техника причистване и зареждане на чакрите с Пало Санто. Това се случва като работиме от първа към седма чакра. Въртиме 5 пъти обратно на часовниковата стрелка, така ги изчистваме и 3 пъти по часовниковата стрелка, така ги зареждаме. Само с едно такова дръвче Пало Санто, свещ ни трябва и за 3 минути. Всъщност ние пречистваме и зареждаме нашите чакри. И реших да почна да го споделям с приятели. След това направих едно клипче в Инстаграм и всички хора почнаха да дават обратна връзка. Как с едно Пало Санто и едно такова изчистване усещат веднага промяна. Една клиентка ми каза онзи ден, тя много блокирана беше в пета чакра, че кадяйки, правейки го това, Пало Сантото се отчупва. Аз съм изгорила поне 100 такива дръвчета. Не ми се беше случвало, но там толкова силен блокаж се е откъснал. Друга клиентка вчера ми каза, знаеш ли, като чистя на втора чакра и ми става лошо, просто имам нужда да изкарвам. Това също е показател как ние чистейки енергийно, то се излиза. Просто трябва да го пуснем. Когато някой е болен и го прекадим, много бързо оздравява. Аз кадя дъщеря ми беше на 40 дни, когато за първи път изчистих чакрите с Пало Санто. Въобще, позволим ли на енергията да се пречисти, всичко се разчиства. Някак си ти се изяснява, като се махне дима и ти се изяснява картината. Почнах да си тествам различни техники, пречиствам хора от разстояние, винаги на намаляваща луна. 7 дни, 7 чакри. Свързвам се с висшето аз, взимам позволение от него и влизам в енергийното поле, чистя. Толкова интересно
някои хора никога не съм ги виждала дори на снимка, а все едно ги познам. Те казват, добре, как така? Просто енергията, когато се свържеш и видях, че чакрите са голям ресурс за работа с енергията, комбинация с билките, с цялото знание за енергийното пречистване работи просто феноменално. С звук, с тибетски пеещи купи. Нали, за последните 20 години бая техники съм си събрала, които интегрирам в работата си за това нещата да се случват и да лекуват на всяко едно ниво. Много интересно наистина. Работиш ли също с аурата на човека? Можеш ли да я разпознаеш, когато го видиш? А, да я видя, мога, когато се концентрирам в това, усещане веднага. Много е интересно, защото това се усеща дори да сме през камерата се усеща. Това преди COVID не го вярвах, че може да се случи. Усещам го и ще дам пак пример с Пало Сантото, за което една моя клиентка, която живее в Флорида, ми казва, ти го палиш това Пало Санто, аз го усещам как мирише. Сигурно ме мислиш за луда. А тя е супер прагматичен човек. Смисъл, въобще не вярва в тия неща. Дори в началото, според мен, си мислиш, че съм тотално луда. Но това, тя да каже, усещам го как мирише, пречупи нещата. Така че, да, ние усещаме, всички усещаме, просто не си даваме реална представа за това. Всеки един човек знае, като мине покрай някой, който е тъжен, намусен, как изведнъж на него му става тъжно и намусено. Защото всъщност нашите аури се докосват. Те са метър, метър и половина извън нашето физическо тяло. Затова е много важно с кой общуваме, как се грижиме за нашата аура. Чували сме всички, че децата усещат, да, те много силно усещат, защото тяхните аури са чисти. Така че е много важно да се грижиме за нашата аура. Чрез аурата можем да оперираме душата на човека. Аз съм завършила аурохирургия. Не помня да ви го казахме или на теб го споменах само. И всъщност, когато учих аурохирургия, видях как можем физическите камъни в жлъчката да ги излекуваме на енергийно ниво. И всъщност осъзнаваме, че ако се грижиме за аурата и за нашето енергийно поле, нашето физическо тяло ще бъде много по-здраво. Това е една от стъпките, нашето физическо тяло да бъде здраво, и да се грижиме за енергията около нас, за енергийното поле. И пак с Пало Санто може всяка вечер, прибирайки се, сваляйки дрехите, с които сме били навън, да си прекадиме аурата, така да се каже, да си вземем физически душ и ще сме много по-добре. Просто не много хора все още, но вярвам, че това ще се промени. Има този навик. Си имам и такъв въпрос към теб. Аз също работя с много хора. Имам и още една професия като медицински преводач тук в УКЕ Епендорф в Хамбург. Една от 10 топ клиники в цял свят. И постоянно имам разговори, медицински преводи с болни хора и с самия лекар. И тогава много често прекарвам часове наред с пациенти, които имат неизлечими заболявания, много болки, много травма. Там ми помага много и това, че завърших такова медицинско образование за психосоматика. Въпросът е Прекрасно, да. как хора като нас, които са лайф коучове, енергийни коучове, хора, които работят с други хора, които имат травми, които имат болки и страхове, как ние да се пречистваме? Има ли някакви методи, които може да ни споделиш, да ни подариш тук и сега? Ще ви ги подаря. С много голяма радост. И тук ще си позволя да спомена, че от другата година ще има моя авторска техника. Всъщност, която то не е една техника, а програма, която ще е точно за такива хора като теб.
които работят с много хора. Тя ще е прекрасна дори за лекари, терапевти, козметици, фризьори, за хора, които работят въобще с много хора. Защото изключително важно да се грижиме за нашата енергия. Особено знам какво е да работиш с болни хора. Както казах, работила съм и в интензивното. Тогава имаш чувството, че поудявам. Защото знаеш как е да се прибереш вкъщи, всичките тези съдби, искаш да помогнеш, чувстваш се понякога супер отчаян. Тогава звънях на мама и казвах, аз всеки ден умирам от различна болест. Просто няма как да не ги взимаш тия неща с тебе си вкъщи. Това е много елемента. Задължително, щом работата е такава, като се прибереш, дрехите, с които си била, дори връхните дрехи, сега сакото не можем да го перем всеки път, напръсквай го с розова вода или го прекаждай с Пало Санто да се изчисти. И всеки път, когато си тръгваш от работа, представи си хората, с които си общувала пред тебе, как сте свързани с нишки, и 3 пъти с ръката си прекъсвам всички енергийни нишки, които са ми ненужни или могат да ми пречат за моето най-висше благо, и 3 пъти режем. Ха, ха, ха. И отпускаш ги. Ти просто ги пускаш. Всеки си върви по неговия път. И другото е по този начин да срещаме цялата си аура около тялото и да хвалим всичко. Измиваме си ръцете. Това са 2 от многото практики, които ние можем да правим, но са много бързи и лесни. Имала си с някой много развълнуван, много разтреперан, имаш следваща среща, усещаш, че си влезнала в емоцията на човека. Но трябва да се събереш, защото другия човек става. Отиваш бързо в тоалетната или някъде, където можеш да се уединиш. Режеш си връзката по този начин. Изчистваш си аурата. Ако имаш розова вода, напръскваш се и продължаваш. И ти гарантирам, че ако прилагаш тези 3 неща за бързо наистина ще ти отнеме 2 минути, че усещаш как вечер ще се прибираш с много повече сила и много по-заредена, отколкото ако не го правиш. Тук може всеки ден да подкрепяме и чакрата. И въобще има изключително много техники, но началото на 2025 ще споделя повече за това и ще се радвам да ти бъда полезна. Чудесно, ти си изключително полезна за всички наши зрители. Подготвила ли си някакъв малък бонус, някакъв малък подарък за всички от тези наши зрители, които напишат, които се абонират за Любовта като избор, нашия YouTube канал, и напишат като коментар Любовта като избор, някакъв малък подарък, някаква малка техника, може да бъде в PDF формат или както ти прецениш. Имаш ли нещо, помислила ли си по тази тема? Ами, понеже винаги оставям да ми се каже какво да подаря, ще запиша една техника, която ти ще я споделиш с аудиторията, и мога и в видео, мога и в PDF, за бързо и лесно пречистване и зареждане на чакрите само с пляскане на ръце. Това също е моя техника, която много обичам. Работи супер бързо. Може да се прави с деца като игра, защото всъщност ние трябва да ги научиме децата от много малки да се грижат за енергийното си поле. И смятам, че това ще бъде много полезно за твоята аудитория и Чудесно. приложимо. Много ти благодаря за това. Кого ще предложиш да поканим като следващ гост в нашия подкаст Любовта като избор? Ще предложа една моя много скъпа приятелка, казва се Петя Манева. А, Тя е много запозната с цимен и фаншуи. И нейната страст е да привлича изобилие в живота си. И понеже виждам последните 13-14 години, от които сме близки, как нейният живот, благодарение на тези техники, се развива и променя, много бих искала да запозная повече хора с нея. И нея бих предложила като да бъде твой гост и много ще се радвам да я видя в твоя подкаст. Много благодаря. Какво ще пожелая Надя на самата себе си?
да съм дълго време здрава и да се наслаждавам на живота с лекотата, която има в момента. Защото когато сме здрави, всичко друго се случва с лекота. Здраве за мен и за всички хора на Земята. Какво ще пожелая Надя на подкаста Любовта като избор? Да достигне до възможно най-много души и да им покаже колко е красиво да се живее през любовта. Надя, благодаря ти за този разговор. Беше изключително полезно, интересно, любопитно, зареждащо. Пожелавам ти сбъднатост Да бъде. Благодаря. и до нови И до срещи! нови срещи.